силата на Святия Дух ние се издигаме над всичко и нашето влияние е най-голямо. Когато застанем на колене, тогава придобиваме най-голяма власт и получаваме силата и способността да се изправим срещу всяко предизвикателство. Това е ключът, който е източникът и нашата насока. Това е Божия план и няма по-добър от него. Темата днес – стойте извисени и силни чрез молитва. Тогава Иисус се приближи към тях и им говори, казвайки: като ги учите да пазят всичко, що съм ви заповядал, и ето аз съм с вас през всичките дни до свършването на века. Програма Съприкосновение с доктор Чарлз Стенли. Животът ни поднася най-различни трудности и проблеми. И понякога ние не знаем как да реагираме и си мислим: Господи, къде си ти в тази ситуация? Защо не направиш нещо? Ако ти наистина ме обичаш, нямаше да позволиш да ми се случи това. Или пък се казваме: ако наистина ме обичаш, щеше да ми покажеш какво да правя в този труден период от живота си. Понякога сме объркани и не знаем какво точно да направим. Но има нещо, което винаги можем да приложим и което е правилният отговор за нас във всяка ситуация. Точно за това ще говоря днес в моето послание. Библията има цяла книга относно това, кое е правилното нещо, което винаги трябва да правим, през каквото и да преминаваме. Нека да отворим на книгата на пророк Неемия. Сигурно ще кажете: но той е пророк, как това може да бъде подходящо и правилно за всяка ситуация? Ще получите отговор на този въпрос след малко. Преди това нека да ви дам малко предистория. Неемия е бил виночерпец на цар Артаксеркс, което означава, че е имал много отговорна позиция, изискваща доста работа и усилия от негова страна. Той е трябвало да изглежда добре, да знае точно какви видове вина харесва царят, да познава дворцовият етикет и всичко свързано с него. Той също така е бил и този, който е давал разрешение за това дали някой може да се види с царя или не. Така че от една страна двамата вероятно са били приятели, но от друга страна царят все пак е притежавал цялата власт. Неемия е трябвало да бъде в двореца за известно време. Неговият брат и някои други дошли от Ерусалим при него и му казали: Неемия, искаме да ти разкажем какво се случва в Ерусалим. Портите на града са изгорени, стените са разрушени, навсякъде цари хаос и всички са станали обект на присмех и подигравки във всяка една насока. 140 години преди това вавилонците са нападнали Ерусалим, разрушили са стените и са изгорили портите на града. Убили са много хора и са отвели много в плен. 140 години след това стените все още не са били издигнати отново и поради това жителите на града непрекъснато са били нападани от всякакви врагове. В първа глава на книгата Неемия, 4 стих и надолу, виждаме начина, по който реагира той, когато чува от своите съграждани какво се случва в Ерусалим. А когато чух тези думи, седнах и плаках, и тъжих няколко дни, и постих и се молих пред Небесния Бог, казвайки: моля ти се, Господи Боже Небесни, велики и страшни Боже, който пазиш завет и милост към тези, които те любят и изпълняват твоите заповеди. Дано сега ухото ти бъде внимателно и очите ти отворени, за да чуеш молитвата на твоя слуга, която принасям сега пред Тебе ден и нощ за Твоите слуги израиляните, и като изповядвам греховете на израиляните, с които сме Ти съгрешили, и аз и бащиния ми дом сме съгрешили, много се развратихме пред Тебе и не опазихме заповедите, повеленията и законите, които Ти даде на слугата си Моисей. Спомни си, моля ти се, словото, което си заповядал на слугата си Моисей, като си рекал: ако престъпите законите ми, аз ще ви разпръсна между племената, но ако се обърнете към мене и пазите заповедите ми и ги изпълнявате, то даже ако има от вас изхвърлени до краищата на небесата, и оттам ще ги събера
и ще ги доведа на мястото, което избрах, за да настаня там името си. А тези са Твои слуги и Твой народ, които си избавил с голямата си сила и с мощната си ръка. Моля Ти се, Господи, да бъде ухото Ти внимателно към молитвата на слугата Ти и към молитвата на слугите Ти, които с наслада благоговеят пред името Ти. И направи да благоуспее, моля Ти се, слугата Ти днес. И дай му да намери милост пред този човек, защото аз бях виночерпец на царя. Сигурно ще кажете, а какво общо има с това да знаем какво точно да правим винаги, когато сме в трудност? Има много общо. В книгата на пророк Неемия ще откриете, че всеки път, когато той се намираше в трудни обстоятелства, проблемна ситуация или някаква беда, а също и когато търсеше водителство и насока, Неемия несъмнено беше човек, който буквално живееше на колене, защото беше разбрал каква невероятна сила има молитвата. Като резултат от това, Бог му беше разкрил какви чудеса искаше да извърши чрез него, за него и в живота му. Тук виждаме един много ясен принцип и то е, че ние се извисяваме над всичко и сме най-силни, когато стоим на колене пред Бога. Тогава упражняваме най-голямото влияние върху всичко, придобиваме най-великата власт и получаваме силата и способността да се изправим пред всяко предизвикателство и да го победим. Бог ни е дал молитвата като средство, чрез което да можем да имаме достъп до Него, да Му говорим, да ходатайстваме пред Бога, да получаваме от Него. Молитвата е едно от най-невероятните благословения, които Господ ни е дал и което смятаме за нещо напълно нормално. Бих могъл да кажа обаче, че ние не подхождаме към нея по правилния начин. Но нека да видим какво се случи в живота на Неемия. Той знаеше как да говори на Бога, как да се обърне към Него. Беше съвсем наясно какво беше изискването на Господа относно молитвата. И в тази книга ние можем да видим описани някои от най-невероятните чудеса, които са се случвали. Там е записано, че една сутрин Неемия отишъл пред царя натъжен и той го попитал: защо лицето ти е посърнало, като не си болен? И Библията казва, че след като царят му задал този въпрос, Неемия се помолил на Бога преди да му отговори. Така че ето какво правил той, когато се намирал в трудна ситуация. Той се молел. И когато Неемия застанал пред царя, той получил невероятна възможност, но и отговорност, отговаряйки на неговия въпрос. Неемия казва, че се помолил и след това разказал на царя каква била ситуацията. И не само това, но царят дори го попитал какво би могъл да направи, за да му помогне. И Неемия отговорил, че има нужда от огромно количество дървен и строителен материал, както и много други неща, необходими за изграждането на стените. А също така и че имат нужда от охрана, която да ги пази от вражески нападения по време на целия им път до Йерусалим. И така царят му осигурил всичко, което той поискал. Това било истинско чудо, защото Неемия бил просто един виночерпец. Когато той се помолил на Бога поради това, което чул от своят брат, и също и след това, когато стоял пред царя, той получил отговор на молитвите си и чудесата не спирали да го следват през цялото време. Когато Неемия се отправил към Йерусалим и пристигнал там, той се помолил, за да разбере какво е в сърцето на Бога и как Бог иска той да се справи с тази особена, но и невероятна задача. И след това Неемия започнал да разговаря с някои от хората. Само се представете това. Не мисля, че той е познавал някого там по онова време. Попаднал е в ситуация, в която е щял да се навлече обвинение, може би и опасност. Реакцията на хората би могла да бъде негативна. Ти какво? Дошъл си тук да ни казваш какво да правим? Затова Неемия трябвало да поиска от Бог водителство и насока. Той проучил мястото съвсем тайно и след това започнал да разговаря с различни хора и когато им казал: елате да съградим отново стената на Йерусалим, те се съгласили с него. Божия дух бил върху Неемия. И не минало много време преди враговете им да чуят за това и започнали да им се присмиват. Тия слаби евреи, какво пък ще строят те? Дори само ако лисица скочи върху стената, която градът, ще я събори цялата. Вие какво бихте направили, ако сте подложени на целия този присмих и критицизъм? А как постъпваше Неемия всеки път, когато срещнеше подобни трудности? Библията ни казва, че той започваше да се моли. Например, когато беше немощен и силите му ослабваха поради това, че беше работен,
работил много усърдно, Неемия се молеше на Господа да му даде сила, за да продължи. Каквато и ситуация да изпаднеше, той беше на колене пред Бога. И какво се случваше тогава в молитва? Неемия се издигаше все повече и повече в своето влияние сред хората и ставаше все по-силен с преодоляването на всяко следващо предизвикателство. Богът, на когото служеше Неемия, е същия Бог, който имаме и днес. И като погледнем историята, виждаме какво се е случило поради това, че този мъж дръзнал да отиде толкова далеч и бил решил твърдо какво да прави и как да го направи. Библията ни казва, че евреите построили стената за 52 дни, т.е. за по-малко от 2 месеца. Как са успели да направят това? Неемия не е израснал, посещавайки специално училище за инженерство или архитектура. Той бил просто виночерпец на царя. Но виждаме как обяснявал на съгражданите си по какъв начин да градят стената и как да издигнат градските порти. И не само това. В същото време Неемия е действал като генерал, тъй като имал своя малка армия, която го охранявала, защото имало такива, които го преследвали. Те се опитвали да го накарат да слезе от строежа и да говори с тях за това. Той обаче им отговорил, че няма какво да им каже и че е твърде заед, за да оставя работата си и да слиза при тях да говорят. И така Неемия обучавал тези хора как да използват инструменти, за да построят стената. Обучавал е и армията как да градят с тези инструменти и как да се бият с тях. И това, което се случило през тези 52 дни, а и след това било, че от пълен хаос, дезорганизация, жителите на Ерусалим се организирали, били подготвени да се бият и да се отбраняват, построили отново стената и портите. И не само това, променила се финансовата ситуация в града, техните взаимоотношения един с друг, започнали отново да дават десятък и да се покланят на Бог. Преживели са съживление. 52 дни, докато са строяли, как се случило всичко това? Един мъж, който решил да живее на своите колене в молитва, станал духовен изполин с огромна сила. Не само в своите способности и умения да обединява хората, но и да ги предизвиква, да коригира в тях тези неща, които трябвало да бъдат променени и за които той знаел, че не са правилни. Неемия отправил предизвикателства към евреите във всяка ситуация. Те може да са казвали, не, няма да стане. Предлагаш да построим всичко това отново? Толкова години сме опитвали, но и до сега не сме успели. Имаше обаче нещо специфично, което се отнасяше за Неемия. Същото би могло да важи и за вас, ако имате правилни взаимоотношения с Бога. И това е, че Той би могъл да ви използва по най-невероятен начин, ако само Му позволите и повярвате, че е способен да го направи, като бъдете на Негово разположение, за да може Той да извърши това. Чуйте сега. Често ние подценяваме не себе си, а Божията сила в нас и чрез нас. Неемия е един невероятен пример за това как Бог действа. Началото беше просто един виночерпец, застанал на своите колене пред Господа и Бог започна да работи в неговия живот. Това, което бих искал да направя днес, е да ви споделя някои неща, които стават реалност, когато започнем да се молим усърдно и сериозно пред Бога, а също и за това, как Той може да работи в нашия живот. Забравете миналото и всичко онова, което сте извършили в даден период от живота си. Това, което има значение, е какво искате да направите и какво бихте могли да направите от този момент нататък. Помислете върху това, за което говорихме досега. Че се издигаме над всичко и ставаме най-силни и успешни в нашия обсег. Ефекта и въздействието, което имаме върху хората около нас, като посрещаме всяко предизвикателство с сила и увереност, когато живеем на колене в молитва пред Бога. Може да кажете, и какво имаш предвид, че трябва да заставам на колене всеки път, когато се моля ли? Но има нещо относно стоенето на колене, което е от значение. Знам, че понякога хората не могат да се молят на колене. Но истината е, че въпросът не е толкова в коленичането, колкото в молитвата, това да разговаряш с Бога. Помислете върху това за момент. Защото толкова много хора говорят на Бога по този начин. Ами ти знаеш, че се молих снощи, но колко са сериозните молитви, които ние отправяме към Бога?
Имаме ли очакването той да върши неща или просто само се надяваме на това? Имаме ли очакването той да върши неща или просто се надяваме за това? Има голяма разлика в очакването, упованието и просто надеждата. Така че помислете върху това за момент. Когато застанем на колене или просто се молим, означава, че разпознаваме. Това е, което трябва да се случва. Ние трябва да имаме разпознаването, че Бог е суверенният на тази вселена, а това значи, че Той контролира абсолютно всичко, както и самия Той казва в 103 Псалом 19 стих. Господ е поставил престола си на небето и Неговото царство владее над всичко. Над всяко нещо, всяко време, всяко място, над всичко. Ако Бог не беше суверенния, царят на Вселената, защо тогава отправяме молитви към Него? Има много неща, за които знаем, че са невъзможни. Защо се молите на Бога, ако не вярвате, че Той е суверен? Има пълен контрол и владее над всичко. Защо му говорите тогава? И така, ние трябва да помним към кого се обръщаме. Бог не е този горе, както някои хора често го наричат, или пък нещо като мой баща, който ще направи това, това и това. Той е суверенният Бог на цялата Вселена. И освен, че е Бог и е суверен, Той е и наш приятел, но тези близки взаимоотношения не означават, че Той вече не е Създателят и Твореца. Господ никога няма да престане да бъде владетел, Бог и Господар на всичко. Понякога ние отиваме при Бога в молитва с такова отношение, сякаш е просто нашето приятелче. Господ не е моето приятелче или вашето приятел. Той е суверенният Бог на цялата Вселена. И ако обърнете внимание на това как Неемия се обръщаше към Бога, ще забележите нещо интересно. Той използваше същите думи, с които Моисей се молеше, записани във Второзаконие, и същата дума, която Данаил използва в 9 глава на книгата Данаил. Вижте какво казва Неемия, 1 глава, 5 стих. Молете се, Господи Боже Небесен, Бог на небесата, Господар, владетел и цар, велики и страшни Боже. Какво изговаря Неемия, като казва велики и страшни Боже? Той говори за неговата святост. И така Неемия застава пред един свят Бог. И как продължава той след това? Ако обърнете внимание по-нататък, ще видите, че Неемия започва да изповядва грехове, и то не само тези на израелтяните. Молитвата на Даниил звучи точно по същият начин. Той се моли за греховете на народа на Израел. Неемия казва: и аз и бащиния ми дом сме съгрешили пред теб. Много се развъртихме поради греха. И това, на което искам да обърнете внимание тук, е, че след като Неемия беше разпознал суверенността на Бог и неговата святост, той изповяда всичките тези грехове. Чуйте внимателно. Чистотата на сърцето и силата на Бог вървят ръка за ръка. Ако вие искате Божията сила в живота си, сърцето ви трябва да бъде непорочно и чисто. Това не означава, че никога няма да допуснете грешки и няма да съгрешавате, а значи, че трябва да бъдете чувствителни към греха, да разпознавате какво пречи на Божията сила да се проявява във вашия живот и да се справите с това. Когато ние говорим на Бог и сме наистина сериозни, ще осъзнаем своята неспособност да разберем някои неща. Какво според вас се е помислил Неемия, когато Бог му каза: Неемия, изпращам те? Какво? Изпращам те. Първото нещо, което той се е помислил, сигурно е било: кой съм аз? Колко често всички ние задаваме същия въпрос? Това попита и Моисей, когато разговаряше с Господа. Всички слуги на Бога задаваха този въпрос: но кой съм аз, Господи? И Бог трябваше да се справи с тях. Сигурно ще кажете: и какво, грях ли е да се чувстваме неспособни? Не, не е. Това чувство е част от разпознаването на Божията невероятна сила, на Неговата святост, но и на нашата собствена греховна същност, а също и че като човешки същества ние сме неспособни да извършим определени неща, които Бог би могъл да изисква от нас. Ние не можем да се месим в работата на Бог и да му даваме информация за това, защо сме неспособни да направим нещо. Чуйте, ако Господ ви
ви е призовал да извършите определена работа и вие кажете, не, не, не мога да направя това, все едно твърдите, че Бог е допуснал грешка и че просто не ви познава толкова, колкото сами вие познавате себе си. Не бихте ли се съгласили, че това е пълен абсурд? Бог никога не би изискал от вас да направите нещо, за което Той не би ви дал способност да се справите. Затова Господ изпрати Святия Дух. И това се отнася за всеки един вярващ от денят на Петдесетница до днес. Всеки човек, който е приел Исус Христос за свой личен спасител, е получил Божия Святи Дух, който живее в него, дава му сила, екипира го и го подготвя. Така че няма вярващ, който ако иска да бъде покорен на Бога, да не може да извърши това, за което той го е призовал. И така, това усещане за неспособност беше част от чувствата на Неемия и от това, през което той трябваше да премине. Защо Бог допуска това чувство в нас? За да ни приближи към себе си. Колкото по-неспособни се чувстваме, толкова повече се молим. Има и благословение в това. Тогава можем да отидем при Бога и да му кажем, Господи, ти знаеш, че не мога да направя това без теб. Нуждая се от твоята невероятна сила в моя живот, за да извърша това. Защо Неемия се издигна толкова високо над всички обстоятелства? Кое го правеше толкова силен? Защо всички го следваха и защо се случваха такива чудеса? Отговорът е, че той беше просто един виночерпец, слуга, така да се каже, но в добра позиция, който беше изпратен от Бога да извърши нещо, с което може би си мислите, той не беше способен да се справи. Някой може да каже, чувствам се неспособен да извърша това, макар да вярвам, че Бог иска да го направя. Мислите ли, че Господ ще ви каже да извършите нещо и след това просто ще ви отдалечи от вашия призив? Ако искате да получите отговор на молитвите си, трябва не само да съзнавате своята неспособност, след като сте очистили сърцата си, но и да се стремите да бъдете на разположение на Бог да ви използва, за да извършите това, което Той иска от вас. О, не, не. Защо не? Не бихте могли да твърдите, че Господ няма да ви помогне да се справите. Не знам на колко от нашите молитви отговаря Бог, ако ние самите не се стремим да бъдем активни, за да получим отговор. Запомнете, че когато застанем на колене в молитва, ние получаваме привилегията да преживеем божествена сила, силата на Святия Дух, сила, която ни прави способни да се справяме с различни неща. Бог не дава силата си така, както ние, например, бихме дали стотинките си. От каквото и да се нуждаете, Бог ще излее благословение в живота ви, за да можете да се справите. Няма такова нещо като аз съм никой, а също и няма безполезен човек. Независимо от това кои сте, Бог има място за вас. Ако извикате към Господа, Той ще чуе и ще отговори на молитвите ви. Защото не иска да изгубите времето, влиянието, въздействието, които бихте могли да имате чрез него. И когато погледна какво се случи в живота на Неемия, виждам как той имаше същите тези чувства, но как и преживя Божията сила. Чуйте, Бог иска да погледнете на себе си в светлината, която той ви вижда. Потенциалът, който имате и това, което можете да направите. Не чрез вашата собствена сила, но както непрекъснато казваме, чрез силата на Божия Дух. Ние се издигаме над всичко и нашето влияние е най-голямо, когато застанем на колене. Тогава придобиваме най-голяма власт и получаваме силата и способността да се изправим срещу всяко предизвикателство. Това е ключът, това е източникът и нашата насока. Това е Божия план и няма по-добър от него. И сега може би ще попитате, какво да направя тогава, за да получа това? Най-напред трябва да застанете на колене пред Бога и да го помолите да ви прости, преди всичко за това, че сте забравили, че Той е владетелят, господарят и суверенният Бог. Неемия постигна толкова много неща. Това поради неговото добро образование ли беше? Не. А защо тогава? Защото той беше изградил това взаимоотношение с Бог Отец, да му се доверява. Но Неемия трябваше да пази сърцето си чисто и непорочно, да осъзнае своята неспособност и слабост, да се постави на разположение на Бог и да има в себе си увереността, че ще получи Божието видение, Неговото водителство и насока и да вярва, че чрез Своя Дух Бог може да го направи способен да извърши всичко, за което го е призовал.
Ако Господ ви каже днес, ще ти дам способността да направиш всичко, което искаш в своя живот, какво бихте поискали? Ако Бог просто ви беше дал право на избор, какъв щеше да бъде Той? До определена степен ние можем да избираме, но не изцяло. И ако сега, в този момент от живота ви, вие можете да направите всичко, което си поискате на света, какво щяхте да изберете? Нека го кажа по този начин. След като сте слушали това послание и сте чули истината за това, какво Бог казва, вие трябва да се справите с някои неща. Някои от вас са много талантливи и способни, но никога не сте се замислили върху това да служите на Господа. Просто си мислите, че бихте направили всичко, което можете в живота си. Вие трябва да помолите Бог да ви покаже, защото Той е вложил неща във вас. И знаете ли коя е най-голямата и велика инвестиция, която Бог е направил във вас? Това е кръстът. Господ изпрати Своя Син Исус Христос да умре на кръста за вашите и за моите грехове, за да можем да бъдем простени и да имаме лично и близко взаимоотношение с този невероятен Бог. И не само това, но и за да може Неговия Святи Дух да обитава в нас, а също така, за да бъдем употребени от Бог. Имате ли право да му пречите да извърши това? Не. Тогава бих ви задал въпроса, какво ще направите, след като вече знаете истината? Ами, ще си помисля. О, не. Вие трябва да направите много повече от това, само да си мислите. Знаете ли защо? Ние сме отговорни за това, което слушаме и за това, как откликваме на Него. Никога не бихте могли да кажете на Бог, но Господи, аз не знаех, защото от този момент нататък вие вече знаете. Знаете, че Христос умря за вас, че можете да бъдете спасени и всичките ви грехове да бъдат простени и че тогава Бог започва да живее във вас и ви дава способността да се изправите срещу всякакви обстоятелства в живота. Той ще ви употребява, за да му отдавате слава и почет. И вие вече не бихте могли да кажете, че никога не сте чували и не сте знаели за това. Това, което искам да споделя с вас е, че ние носим отговорност за истината, която сме чули. И това е и което чухте днес, самата истина, че Той е Създателят на всичко и вие съществувате поради Неговата благодат и милост към вас. И не само това. Той е този, който ви обича безусловно и желая да ви употребява. Бог знае какво сте способни да направите и за какво сте подготвени. Той знае всичко за вас и ви обича и иска точно сега, там където сте, да прости греховете ви, да ви очисти и да ви даде Святият си Дух, който да живее във вас и да ви използва по най-невероятни начини, само ако му позволите това. Докосване на народите със страст към Бога и състрадание към хората. Програма «Съприкосновение» с доктор Чарлз Стенли е продукция на InTouch Ministry Atlanta. Тази програма е осъществена благодарение на Божията благодат и верността на приятели от целия свят.